Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате пристигна най-накрая Steam Crate-ът с един ден закъснение. Вие ще го видите с два дена закъснение този клип за жалост, но какво да се прави. Та така, да видим дали този месец ще имаме късмет. Предният не видяхте такъв клип, понеже програмата, с която записвах, реши да не запише клипа. Та сега ще спра за малко, за да видим дали наистина това записва сега. Всичко изглежда, че е окей, да се надяваме, че е така. О, oh, who's your daddy? Надявам се един от кодовете да ми отключи точно тази игра. Така, копираме първият код. Поставяме и на мен ще ми се падне Killing of the Cows. О май гад, сериозно. Я да видиме. Та игра много че съм я виждал, понеже като пиша The Killing и нещо подобно и ми излиза. Та... The Killing of the Cows. Вау! Ха-ха! Какво за бога е това, което ми се падна? Не искам да гледам. Да преминаваме нататък. Да видиме втората игра, коя ще бъде, надявам се, на някое голямо заглавие и... Product already owned. Играта е... Pixel Puzzles. О, ужас. Така. Няма нужда да ви я показвам. Показва се ме вече, така че да преминаваме нататък. Усещам, че този ключ е вълшебен. Да видиме дали наистина е така. Лего Батман 2! Вау! Добре, аз вече имам Лего Батман. Лего Батман 3. What? Защо? Защо две не ми са такова, бе? Две. What? Нещо. С името ли бъркам? Я. Момент. Нямам идея. Лего Батман 2. Видях го. Странна работа. Добре, продължаваме нататък. Този ключ. О боже, като видях от началото как започва, мисля, че тази игра я имам. Да видиме. Не. Pixel Puzzles Undead Z. Get wrecked. Я да видиме. Pixel Puzzles Undead Z. Я да видиме какви пъздили има тука. Иначе са яки. Поне това дето видях. Я. Искам да видя клип от играта. Да, наистина. Ама... Да редат, наистина... Това не е моя стил игра. Не обичам много такива игри. Добре. What? Някаква нова игра ще излиза. Еми... да видим от този код какво ще ни се падне. Нещо голямо. Надявам се. Already owned. Това е играта Hacker Evolution. Добре, вече имам тази игра. Да видим нататъка. О, този код завършва много странно. Не го запомних, се тая така. Играта е Hacker Evolution Untold Camp. Сериозно. Колко пъти ще ми се падне Hacker Evolution-а? Добре, супер. Остават само 4 кода, това е четвъртият, да видиме. Нещо голямо, моля ти се, поне на 20 евро. Лего The Hobbit. Абе, на мен само легота ми се падат. Вау, я да видиме. Лего The Hobbit. А ето Лего Батман на най-накрая дойде. Лего The Hobbit, ето я. Тя мисля, че трябва да бъде малко по-скъпичка. Лего The Hobbit, да. 19 евро е. Еми, найс. След това обаче какво ще ми се падне? Нещо по-голямо, надявам се. What? Тази игра изобщо не я знам. Сериозно. Какво да фак е това? Това по-скоро е нещо като комикс игра. Не мисля, че някой от вас би искал да гледа такова нещо. Айде, искам нещо, дето хората да гледат. Нали хора, вие искате така? Нещо, което да гледате. Нещо готино да ми се падне. Нещо като... Като какво? Аз не знам като какво. Я да видиме. Alien Shooter Retail.
Не, по-скоро. Я да ви ме. Просто Alien Shooter. Я. Alien Shooter, ето я 5 евро играм. И каква е тя? Oh my god! Този месец кърчат игрите. Направо ебаво. Добре. Последен код. Ти си ми надеждата. Моля ти се. Дай нещо за душата. Zombie Shooter, Very Tale. Get Wrecked. Просто този месец игрите са невероятни. Та хора, ако искате да си закупите Steam Crate, линкът ще бъде в описанието. Надявам се, ако някой от вас си закупи, да му се падне по-хубава игра. Това ще бъде всичко този клип и чао-чао!